Работата на вратарите би била в пъти по-сложна, ако не бяха и защитниците пред него. Така да. Че нека да видим кои бранители се представиха най-добре в 12-я кръг от F5 лига. Андрей Йорданов от Пирин застава на върха в нашата класация. Най-вече и заради попадението, което той успя да реализира срещу Славия. Попадение, което означаваше и точка за неговия отбор. Данчо, какво е твоето мнение за Андрей Йорданов, футболист, който да, може да играе като крайен бранител, но в началото на своята кариера играе изцяло като атакуващ футболист. Може би пък това му помогна в крайна сметка и да реализира гола, който ще видим сега. За мен, така от мачовете, които съм го наблюдал, според мен той има доста повече мачове в офанзивен план, отколкото като крайен защитник. Така че това да бъде в подобни ситуации, да поглежда към противниковата врата, в никакъв случай не му е нещо непознато. Много красив гол, важен гол, изравнителен гол, който така затвърждава добрите игри напоследък за Пирин. Видимо е, че отбора му благодарение на такива индивидуални действия в последните мачове играе доста по-освободено и с доста по-голямо самочувствие. Ти каза нещо за вратарите, че няма вратар с загуба, но аз поглеждайки сега и класациите напред, нашите зрители още нямат пълната информация, но поглеждайки ще видим, че нито един от различните така линии, селектирани като топ-5 на защитници, на вратари, халфове, нападатели. Нямаме такъв представител, който да е с загуба, така че наистина героите на кръга днес в днешното предаване наистина се оказват и доста печеливши като крайни резултати. Тук говорим за първите трима, които са с победи. Виктор Попов и Диме Димов виждам, че са на четвърта и пета позиция взаимен хикс, който си направиха двата отбора Черно море и Локомотив София. Йорданов е единственият човек и от защитници отбелязал гол, което действително помага да оглави класацията. Какво може да кажем? С едно единоборство, едно въздушно, един гол, казахме, пресечено центриране и едно нарушение. Елитон на втора позиция, централен защитник на ЦСКА 48, с цели 3 единоборства, 5 въздушни, което е най-доброто постижение. Съвсем нормално за ръста и за физиката на Елитон. 3 пресечени центриране, отново най-добро постижение. Това е, означава, че цели 3 пъти след центриране топки в наказателното поле Елитон е успявал да се намеси в фаза защита, разбира се, говорим активно и успешно, което е много добро постижение. Балоянис, левия крайен защитник на Ботев с едно единоборство, безвъздушно взето такова, едно пресечено центриране. Но и с два точни удара, да, както ти каза, човек, който обича атаката. Обича наистина атаката и с три нарушения. Това, което виждам от цифрите, значи Виктор Попов и Балояни са най-грубите от топ-5 на защитниците. Диме Димов затваря централния защитник на Локо София, затваря топ-5 с едно единоборство, две въздушни, 4 пресечени центрини. Ето виждаме пък, че това е човека с най-добро постижение в този компонент, който, повярваме, се оказва много-много важен, когато говорим за защитници. Едно доставено центриране има Диме Димов и не особено груб, с едно извършено нарушение. Само в допълнение за Андрей Йорданов, между другото, гола, който той успя да отбележи, стана след ъгъл удар, който пък той сам си спечели. Това прави заслугата му още по-голяма да оглави тази класация. Тогава, когато си в същината на създаването на положението, след което пък си и реализатор от това положение, означава, че наистина се търсил с цялото същество гола в този матч.